И добро утро от нас. Днес започваме почистване на 15 метров кладенец в Долна Митрополия. Източваме водата и започваме почистване. И кладенецът вече е почистен. Ето кладенцето. Почваме вече да се мием. Още малко ще избистри водата. Ето какво излезе тук. И така. В момента сме спаднали до дъно. Това е дебита от жилите. Ето виждате колко вода. Ето вижте как пълни. От всякъде. Долу си е като река. Доста места отвори и така. Който желая подобни резултати, нека се обади.